Какво отличава устойчивата мода от бързата мода? Здравейте! Аз съм Диляна Тонева, главен дизайнер на мъжка модна марка Roman. Наш приоритет е да създаваме устойчива мода и го следваме непрестанно с помощта на нашата производствена компания Pirintex. Pirintex създава само облекло, което е етично изработено и щадящо околната среда. Именно това е така наречената устойчива мода. Аз имам няколко съвета как да я разпознаваш по-лесно. Първо, търси дрехи от естествени материи, като студено пресована вълна, органичен памук, лен, бамбук и коноп. Второ, доверявай се на местни компании. Когато дрехите са произведени у нас и в региона, се намаляват транспортните нужди, а с това и вредните емисии. И трето, проучи дали и как фирмата управлява излишъка от материали. Ние, например, събираме и сортираме 95% от останалите текстил, хартия и пластмаса, за да бъдат рециклирани. Нещо повече, за да сведем до минимум въглеродния си отпечатък, ние от Pirintex се доверихме на ProCredit Bank, които финансираха нашата фотоволтаична централа в Гоце Делчев. В резултат намалихме потреблението си на енергия с 30%. Това партньорство е част от зеления компас на ProCredit Bank. Нашата инициатива, с която подкрепяме зелените идеи на нашите клиенти. Чао и до скоро от мен!